приятели и добре дошли в новото ми видео. За тези, които не ме познават, аз съм Теодора и днес ще си говорим за книги. Понеже си взех няколко книги от библиотеката, които смятам да прочита през декември месец, реших да споделя с вас кои са те, какви са заглавията, горе-долу какви първи впечатления имам за тях. И ако някой реши, че тази книга му е интересна, може да си я купи или да отиде също да си я вземе от библиотека или от друго място, за да я прочете. И понеже ме питахте как може да си взимаме книги от библиотеката, аз мога да ви разкажа за библиотеката, която аз ползвам. Аз съм от Пловдив и използвам услугите на библиотека Иван Вазов, която се намира до градската градина на ъгъла между Аксенти и Велешки улицата и Иван Вазов. Отивате, много бързо става, за 5 минути точно. Отивате в библиотеката, плащате сумата от 6 лева е за една година. Мисля, че за 6 месеца е 4 лева, но не съм сигурна. Аз така или иначе си взимам за една година, тъй като това е максималният период, за който може да си заявите карта. Носите си една снимка, моята е доста стара, но това не е от особено значение, важно е на снимката да сте вие. И на самата карта има един баркод, който може да се използва, когато взимате книга и по този начин те я маркират и влиза в системата. Преди години си спомням, че ходенето в библиотека беше свързано с много чакане, с това да ви записват определена книга доста време. Сега не е така, всичко е автоматизирано. Аз лично, като отида в библиотеката, точно за 2 минути си взимам книгите, връщам старите и си тръгвам, тъй като използвам интернет приложението. Те нямат мобилно приложение, но имат страница, на която може да се регистрирате. И там имате, така да се каже, виртуален картон, в който са записани вашите книги, кога трябва да ги върнете. И освен това има възможност, ако някоя книга не сте я прочели и не може да я върнете или не може да отидете този ден до библиотеката, от страницата може да си я презапишете за следващия месец. Смятам, че това е изключително удобно и ще ви спести главоболие от гледна точка на това да плащате глоби и така нататък. Всяка книга може да се презаписва до 3 пъти, доколкото ми е известно. Може да взимате 10 книги, не повече на един път, което смятам, че е достатъчно, тъй като ако човек може да чете по 10 книги на месец, това са 120 книги на година и смятам, че е една доста прилична бройка. И въпреки това, ако ги прочетете по-бързо, например за 3 седмици, може да се върнете в библиотеката, да върнете старите книги и да вземете 10 нови, така че това е изключително удобно според мен. Друго интересно, имате достъп до базата данни от всички книги, така че вие може да търсите по заглавие или по автор и да си резервирате книгата, като може да я резервирате за библиотека Иван Вазов, която е за възрастни хора, или пък за детски отдел, която се намира точно от другия край на градската градина, от лявата страна на езерото, ако погледнем от улица Аксенти и Велешки. И така, толкова за библиотеката. Ако имате някакви други въпроси, може да ми ги зададете долу в коментарите, свързано с това нещо, или на лично съобщение. Най-бързо отговарям в Instagram, така че ако не сте ме последвали там, може да ме последвате. Ще оставя линкове отдолу в описанието към социалните ни мрежи. Първата книга, която искам да ви покажа, това е "Така го правят датчаните". Отзад съм я подвързала, тъй като вече я чета. Отпред корицата изглежда ето така. Който ме следва от повече време, знае, че аз много харесвам датската култура.
и всякакви книги, свързани с Дания, са ми много интересни. Постоянно търся нови заглавия. Този интерес към тези книги започна с първата, която прочетох, Малък наръчник по Хюга на Майк Викинг. Той има още 2 книги и просто оттам се събуди моят интерес към Дания изобщо като държава. Миналата година направихме едно пътуване за няколко дни до Копенхаген и моята представа изобщо за Дания се затвърди. Наистина това е държава, която е много интересна и смятам, че дори да нямате възможност да я посетите, в момента такава е установката, с една такава книга може да си доставите много голямо удоволствие, особено през месец декември. Ако са ви интересни такъв тип книги, имам ревю в блога за Малък наръчник по Хюга и Малък наръчник по Люка, така че ще ги оставя долу в описанието, ако някой иска да ги прочете. Тази конкретна книга, аз съм някъде точно до 307 страница. Има няколко глави, които са именувани, не знам дали се вижда, това е ноември, с месеците от годината. Става въпрос за младо семейство, което се премества да живее и работи в Дания за 1 година и какви са техните впечатления по месеци. След като я прочета, ще споделя пълното си мнение за нея, тъй като не обичам така предварително да казвам дали ми е харесала или не, преди да съм стигнала до последната страница. Така че това е първата книга, която вероятно първа ще прочита този месец и ще ви споделя мнение. Втората е на Хули Леони с Уроците на Сатурн, понеже нея съм я подвързала и не искам да ви показвам корицата, за да я изваждам. Ето така ще ви я покажа. Понеже прочетох Преходът към себе си, реших да потърся друга книга на автора. Тази е много тъничка, някъде 200 страници. Така че мисля, че много бързо ще я прочета и нея. Сатурн ми е интересна планета и понеже тази година имаше доста ретроградни планети, беше доста така интересна година, реших просто да обогатя малко знанията си в тази област. Третата книга е Дневник на необикновената жена. Авторката е българка Моника Василева. Пише, доколкото видях, че е от Варна, може би, ако не се лъжа. Родена съм и живея във Варна, да. В началото има малко за самата авторка. Също интересното е, че пак съдържанието е свързано с всички месеци от януари до декември. Реших да взема тази книга, тъй като няколко пъти я видях в Инстаграм, хора, които я четат. Просто ми стана интересно за какво става въпрос. Обичам да чета такъв тип книги. Тя може би ще е по-интересна на дамите, не толкова на мъжката част. Издателството е IMG Publishing и ще видим за какво става въпрос, но така като я разлистих на първо четене ми се стори доста интересна. След всяка глава, която, както вече казах, е свързана с месеците, има по една страничка, която обобщава нещо като меню и е направено в едно каренце в друг цвят. Утвърждение на месеца, книга за размисъл, напитка, лакомство, цитат на месеца, символ и така нататък. Няколко различни неща. Мисля, че ще е интересна. Може да споделям за нея по месеци. Даже на някои места има нещо като въпроси и оставено място за отговор. Разбира се, това е книга от библиотеката и не бих писала вътре, въпреки че тук мернах, че някой с химикал нещо си е записал. Обикновено такъв тип книги обичам да ги чета с
една тетрадка и с химикал до себе си. Когато има упражнения, просто да ги записвам вътре. Дори книгата да е моя, избягвам да пиша с молив, тъй като след време може да препрочита книгата и да има някакви упражнения, задачи, които искам да направя. Като виждам старите си отговори, това може по някакъв начин да ми повлияе. Така че обичам да ги пиша в отделна тетрадка. Така, това е третата книга. Четвъртата е свързана с хранене. Може би на някой от вас е позната Детокс есен на Бени. Това е обена Тонкино за здраве. Може би някои следят нейната страница. За тези, които не са запознати, ще оставя линк долу в описанието. Бени споделя нейния начин на живот и как се храни, как детоксикира тялото си. Споделя много интересна информация, също така свързана с рецепти, свързана с различни съставки, супер храни, как действат на нас. Аз съм правила различни нейни рецепти, като направих последно детокс лято, от детокс есен направих само няколко рецепти и точно заради това реших да си взема нейната книга, за да мога да направя поне една седмица детокс. Интересното при нея е, че тя прави 5 хранения на ден. Те са описани с това колко калории има във всяко хранене, точно какво може да използвате, какви съставки може да замените с други. И аз, честно да си кажа, с този ней режим никога не съм се чувствала гладна. Напротив, даже правя 4 от 5 хранения, тъй като прекалено много е храната за мен и за моето тегло. Така че за мен 4 хранения са достатъчни на ден. Разбира се, за вас може да не е така. Освен това има доста илюстрации. Случайно отворих на този пудинг, който е с авокадо и е един от любимите ми десерти. Преди време така се научих да си правя веган течен шоколад с авокадо, може и малко банан да сложите, какао форми, става много хубава консистенция за палачинки, например. Така че това е за тази книжка. Планирам вероятно да си ги купя и 4-те, те са свързани, нали, с 4-те сезона. Пролет, лято, есен, зима, за да са ми под ръка и много лесно да мога да отварям и да намирам рецептите, тъй като са много и честно да си кажа, не мога да ги запомня наизуст колко от какво се слага. Така че мисля, че е много добра инвестиция. Една книга е 18 лева. Скоро мисля, че на 1 ноември книгите й бяха на 50%, не съм сигурна за датата, бяха всички по 9 лева и тогава малко ме яд, че не си ги купих. Но винаги може това нещо да се поправи, тъй като идват пак някакъв вид намаления. Даже в момента тече намаление в Сиела, доколкото знам, на 30% отстъпка, така че ако искате нещо да си купите, може да се възползвате. И последната книга, 12 правила за живота на Джордан Питърсън на издателство Гнездото. Това е книга, която от много време планирам да си взема. Обикновено чета книги на различна тематика, както видяхте от тези, които съм избрала днес, защото ако вляза в една тема или пък чета само такъв тип книги, които са по-обучителни, така да се каже, имат вътре разни упражнения, практики, понякога това нещо може да ме натовари. Обичам преди да си лягам вечер да чета по няколко страници художествена книга, а не такава. Така че обичам да имам различен тип книги и да ги сменям, така да се каже, тематично. Ако ви е харесало това видео, може да го харесате. Може да ме пишете в коментарите дали обичате да гледате такъв тип видеа. Също така, какво ви се гледа през декември, дали обичате някакви видеа, свързани с коледна тематика.
Ако не сте ме последвали и искате да получавате известия от мен, последвайте ме, натиснете камбанката, за да получавате такива веднага след като кача ново видео. Благодаря ви, че останахте с мен. Чао и до скоро!